Чете, ну, чете, ну, далече, дайте да. Хъбо, нямате! Са влезе, са приграха ни, защото сме закъсняли! Хъбо! Ади, ади ще спойня. Махни се! Вътре! Виктор, излез! Излез! Ело! Вътре, бе, момче! Спокойно, бе, диши, спокойно, ти се... Вътре, бе! Остави го на нас! Нищо! Обърни се там да биеме, кой си хъбов! Денка! Денка, стой! Денка, стой! Денка, стой! Дени, стой! Върни! Тео! Ще е дълга! Къбо, бий ме! Какво дърпаш, бе? Браво! Денка, стой! Той не може да вкара там от Къбов! От Къбов попречи да вкара там! Кой си влез вътре, бе? Кой си вътре? Дени, можеш ли каска, ако не ще има проблем? Нуде! Гони го! Дени, отивай! Денка, по-близко там, да мога да подсигуриме тази зона. Его бе, Тео, вземи я бе! Напред, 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 напред! Хайде, обжета, хайде! Напред, Косио, Хъбов, тръгвай! Да, бе, спрете да стреляте от центъра, бе! Его Пепи! Пепи, пи го, бе! Хайде! Вадия! Тео не е готов тази топка да се. Иначе, Тео не е готов. Какво направи? Какво направи? Три на нула. Игра. Бързо! Айде бе, бързо бе! Давай бе! Его ти кофе! Айде тръгвай! Нещо, той си сме. Айде, можеш ли? Айде, когато не можеш ми кажи, чуй. Пепи, внимаваш! Е, този да го биеш. Айде, зе, зе, айде, зе! Тео, айде бе, не си готов да пресечеш, бе, момче! Косио, този пас да го няма! И това да го няма! Пепи, ти! Пепи, ти, не спираме! Пепи, ти! Браво! Пепи, ти! Нищо! Пепи! Айде, бързо от тази града, там ще се тръжи, кажеш! Виктор, изпълняй, хайде излез напред! Браво, Косио! Айде сега! Айде бе, земя, не сте страхували! Смяна! Дени, ела! Тео, мили централен! Ади, влез към средата! Хубо, ела, ляво! Централен защитник! Много влез в последната зона, ти има корне. Браво, чета! Хайде! Викторе! Гони ме ръката! Давай! Бе, пиздец! Бързо! Дай ти си! Давай, бе! Бе! Браво, Миша! Ау, ау, ау! Браво, Миша! Ау, бе, Вики! Come on! Бягам един един, да те ви. Ах, леле. Нищо, пет, пет, пет. Браво, назад само, браво, нищо, пет. Следващия път. Айде с него. Кой ще там да ни я дава? Виктор е ела към мене. И супер. Той се. Ето я, взем. Браво, браво, Ади, взимаш. Кой ще да няма това пас, бе? Ти си ни върхте. Викторе! Вики! Не бързай!
Това момче трябва да го бием. Защо ти не си... Браво, Викторе, там е паса, ама не знам защо още Маринов я чака на крак. Към номер 9, Кирил. Не. Косил, да няма стъпва. Извинима се, Косил, Косил. Браво, хайде, Вики, Ивана сам. Маринов, така стой. Ако я получи, трябва да ти да го биеш. Ай, тука да го спревари да знае. Викторе, ла бе! Много се далече, бе! Викторе, ла! Да не влиза навътре, да не влиза навътре. Браво, момчета! Ади, напред! Браво, момче, така стъпва! Дай му я века, 9-8 цели. Защо бе, майсто? Бързо, бързо, ево Косо! Тича, Косо! Иво! Над главата е там по тъча да върви. Над главата, това не е над главата. Пак стрелям да му от център! Маринов! Косо! Маринов, Косо! Косо, боли там къде си града. Пепизея! Браво, машина! Там! Браво, момчета! Браво! Браво, Викторе! Браво, Вики! Пепи! Вижте, хайде, обърни се, Виктор е бий! Браво! Бий, бе! Хайде, бе! Брата, брата! Точно така! Добре! Мина, мина, Пепи, мина! Ади ти! Смяна! Ади! Косио, ела. Да. Браво, ка! Браво, че! Викторе, бягай! Пепи, номер 19. Браво, бе, Кауяне! Си, бе! Не, бе, не бързи, бе, Пепчо! Пепка! Пепи! Ди! Дамяне! Ади! Дога! Взимай! Взимай! Браво! Браво, момчета! Вики, ти си! Дамян! Браво, бе, Василий!
Bravo, Victor! Kava, zatvaraj numer 5. Bravo, Vicky! Brzo!